Това е Делници, предаване на телевизия Евроком. Много ми е приятно, че днес в нашото студио е Оля Алахмед. Здравейте. Журналист без граници, както се казва. И към мен се обърнаха жители на 3 села, които се намират към община Чирпан. Да ги кажем, да. Да, ще ги кажем. Това е село Златна ливада. Там има стара църква. О, да, точно за това ще стане въпрос. Село Златна ливада, село Зетьово и Целина. Те са към община Чирпан. Обърнаха се към мен за помощ като журналист. Те са се обърнали и към други медии. Дори са написали писмо, жителите на тези 3 села, са написали писмо до парламента и до патриарха, до негово светейшество патриарх Даниил, с помощ за едно деяние, което се случва в тези 3 села. Особено е засегнато село Златна ливада и то е гръцка фирма, гръцки инвеститор, който днес не се е явил на общото събрание на срещата с жителите, като е дал основателна причина страх, там ще има медии. Ние не сме страшни. Ние ето с Ники Колко сме симпатични, ние сме симпатични, добронамерени, така красиво облечени. Ние не сме страшни медиите. Ние сме за да защитаваме интересите на народа, интересите на хората и най-вече интересите на България. Значи, този гръцки инвеститор иска да изсече, т.е. целта е да се изсече огромна площ от горите между селата Златна ливада, Зетьово и Целина и да се построи огромен парк от фотоволтаици. Ето, аз зачитам, за да бъда точна в фактологията. Възнамеряват да се изгради мащабен соларен парк върху площ от над 1700 декара гора в землището на село Златна ливада и проектът се намира в непосредствена близост, уважаеми зрители, до най-стария действащ християнски манастир в Европа. Това е манастир Свети Атанасий. И вече е започнало изсичането на горите около светата обител. Най-страшното е, че буквално на 70 метра от къщата на един от жителите на това село са започнали вече сечовете и ще бъдат изградени фотоволтаиците. Искам да зачета една малка част от писмото към патриарха, което хората са написали. Тази инициатива заплашва да нанесе непоправими щети на природата, да прекъсне духовния и поклоннически живот около манастира и да отнеме от бъдещите поколения възможността да се докосват до живата православна вяра в този свят, кът на България. И с настоящото писмо те молят патриарха за помощ. Подобно писмо е отправено и към политиците, и към парламента, защото представете си, отиват поклонници. Аз съм била в този манастир. Манастир е уникален. Това наистина е най-стария манастир в Европа. Знаеш, Свети? Да. Представете си, отиват групи поклонници и изведнъж гледат от двете страни на манастира тези страшни панели, а отиваш да се поклониш на светото Аязмо, което е там, и малко да се отдадеш на духовното и на вярата. И не само това, Ники. В село Златна ливада, уважаеми зрители, се намират над 60 могили, древно-тракийски могили. Има над 100 тракийски артефакта. И представете ли си, върху историята, върху която е построена съвременна България, ние да строим фотоволтаици на гръцка фирма? Трябва да отиваме към финала на гостуването. Още веднъж ще те помоля да ни държиш в течение, ще те включваме какво става с голямо удоволствие ще отразявам за Евроком в случая. Да се срещнеш с кметовете, с хората. Задължително. Имаш хубав телефон, можем да те включим и по Viber. Така че ще бъде интересно с каквото можем да помогнем на тези. Не трябва да позволим да се изсичат горите. Там има парк с защитени животни и птици, което значи, че тези птици и животни отиват в историята, а това е наистина пагубно. Говорим както за историята на България, така и за природата, така и за артефактите. И точно това е, което мога да кажа на финал.
Благодаря. Не продавайте България, не дейте да следвате чужди интереси, изключително следвайте българските интереси, националните интереси, да не позволяваме горите на България да бъдат изсечени и хората в селата да страдат както екологично, така и на национален интерес. И, уважаеми жители на село Златна ливада, на Целина и на Зетьово, дръжте се и ще се борим за правдата до край. Благодаря. Оля Алахмед, гост в днешното издание на предаването.